Аз си тръгвам. Тръгвам си. Аз съм в шок. Тук съм. Готова ли си? Знаеш ли какво държа? Да, вестник. Да. 4 парченца от вестник. Знаеш ли какво е оригами? Кое? Оригами. Оригами? Не съм сигурна. Не си сигурна? Да. Това е едно японско изкуство, в което сгъват хартията по определен начин, така че да добие интересна форма. Не си ли го чувала? Не точно. Сега ще ти покажа какво мога аз да... по какъв начин мога да сгъна хартията, така че да изглежда интересно. Например, трябва да се концентрирам, да събера парченцата ето така и да ги сгъна. Това е първата част. Не изглежда много впечатляващо, нали? Така че се надявам с втората част да те впечатля повече, която е следната. Втората част се използва въображението и кара хартията да се превърне в нещо по-интересно. Не, бе! Аз си тръгвам. Тръгвам си. Аз съм в шок.